Какво става, Бокс? Аз съм Ванца и това е първи епизод на моя синглплеер survival в Minecraft. Така, да започваме направо. Както виждате, отляво отдясно на мене има пустиня. Там отдолу, зад мен точно в момента, има сламп. Там има джунгла. А тук що видях, че ето и там има още една пустиня. Май. Там има кактус. Пък не знам. Добре, да започваме. Ще започваме да взимаме дърво. В този чайна съм качвал от една година. Опа. Щупи го поставих. Не съм качвал от една година един месец. Май. Толкова някъде. Да не очаквам някой да го гледа. Ако някой го гледа, пич ти си единствен човек, който го гледа. Мога да че го гледаш. Или двама, или трима, или четирима, или петима. Ама не повече от 69. Ако ме разбирате. Разбира се, че го разбирате. Това е България. България само това се говори. Добре. Първо ще отидеме в тази пустиня, понеже там съм сигурен, че това е пустиня, а там не съм чак толкова сигурен. Че и да. Надявам се да намеря нещо като пирамида. Село, в най-добрия случай. Също село и пирамида в най-добрия случай. Опа, малко лагава и аз искам да съм убия, очевидно. Текстър пака е Devscape, така се пише, потърсете го. Лесен за сваляне. 64. Там каквото е. И да. Тук има бърнат санд. Винаги обичам да го бървам. Така, надявам се да има тук някъде нещо като пирамида или село поне. Защото селото има хубави неща в него. Ако не знаете вече. Така, в момента ще се генерейтва всичко. Ето вижте ми F3-то. Сида, ако искате. Ето ви го сида. Той е кратък сид. Тук има още една джунгла, както гледам. Но пирамида няма. Няма пирамида. Уоу! Добре. Може да има всъщност, тук не съм погледнал все още, но всеки случай, ако има, по-добре, по-бързо да я намирам, защото губа известно време от деня. Така. Какво има тук, освен Sandstone в пирамида? Опа. Нещо падна. Там има Sandstone, ама искам пирамида или селце. Селце. Това там е лава. Ето се връщам. Тук няма да намеря нещо. Няма пирамида. Няма пирамида. Няма. Или има? Не, няма. Тук има равнина. Дай погледна равнината. Може по равнината да има село. Щом няма тук пустиня. Там какво е? Уе. Сквиз, Това да е гнусто нещо на света. Уоу, вече огладнявам. Супер. Започваме. Така, между това съм с купена игра, мога да снимам в Hunger Games и подобни сървъри. И да. Сега започваме да копаем надолу, да намерим стоун. Би трябва да има. Точно тук. Добър съм. Така, взимаме 20 стоун за кирка, меч, още една кирка, още един меч, една лопата и една брадва и започваме да копаем и да търсим кола. Жалко, че трябваше да си стои там, където ме пусна да спална, понеже там имаше много кола в пустинята. Пустинята имаше кола. В планината имам пред, не мога говоря. Точно така, никой не мога говори, също само аз не мога говоря. И спа да говоря глупост, защото знам, че така става тъпо. Имам опит с такива хора. Да. Аз правя клипове на Minecraft вече 2 години. Една и половина. Тъй, че знам какво да правя. Така. Брадва още една лопата. Една
печка и още един пикекс. Добре, да започвам напред да ходим. Така, трябва да намеря храна, защото ще умра от глад. Това е другото нещо. Така, тук няма нищо освен санд. Това тук е яка кора, мисля, че е малка. Село да ми ядете. Там е прасета и това, да, прасета са. Това също пустиня, нали? Море, лак. Лагинг, лак. Така, да убият тези... Ей, те бяха ли по-лакско, що е? Върни се, бе, пич. Ще ям само да не умра от глад, колкото да мога да спринтирам. Добре. Така, ти умри. Ти също. Айде, чао. Повече няма убивам, стигат ми. О, ес, това е хубаво. Това там какво е? Овце. Мале колко овце видях. Добре, да убиеме тази овцитка. Цицка. Се. Добре, едно вълна остава да взема. И сме готови. Добре. Да видим тук дали има село. Но едва ли. Аз нямам късмет в тези неща. Нито пирамида, нито село. Бъдете в такъв ми късмет в истинския живот. Само я малко. И тук сигурно ще има още един слаб байл, като познавам как се генерират цветовете. Така, на това ще има още един сламп. Тук има голям равин, май. Дъп. Да жертвам ли да слизам надолу? Не. Ей, няма сламп. Ей, не познах. Жалко. Ма няма и село. Няма село. Това е. То разбира се, другите хора, моите приятели, ако играят синглплеер, то винаги я ще ги спомня в пирамида, или до пирамида, или до село, или в село, или нещо такова, ама не, аз нямам късмет. Трябва Майнкрафт, да се шегува с мене. Yes, кол! Охо, жакпот. Ох, god damn it. Лак, лакинг. Fucking лак. Но това ще се премахне след като си купя новия компютър. На 15 юни, като свърша Даскало, по новия комп и са кефа на макс. Така, тук но има много кол. За първата нощ ми ще съм много добре подготвен, там се на гъс, имам кол, имам вълна, имам легло, ще имам легло, да. Имам храна, имам и айрон. Айрон не е чак толкова важен принцип, но защо не го вземе? И да, така. Добира съм ли този кол и да... Ще взем ли тази част кол, ще го взема, понеже в първия ден винаги трябва да вземеш каквото можеш. Не че е лошо, ама пак е гадно. Между това си игра на хард, както виждате. Чувам някакъв гаден звук. Чувам прилеп. Прилеп чух, да. И тук има марихуана даже. И така. Не знам ако стане този кол. Да, това е прилеп. Мога да си увелича малко звука, да чувате и вие. Или ти. Како който гледа този клип. Сигурно ще е само един човек. Да. О, ще направя 4 торча. Уху, добър съм. Друго има тук. О, нищо. Там още айрон. Айрон. Holy mother of iron, no. Така, добре. Смятам... Не знам ли тук ще стоя за първата нощ. Няма голямо значение, но първо да си опека нещата. Малко храна. Поставя крафтинга и ще спя направо. Да не губа времето. Така.
Лека нощ, пичове. Или пич. Не знам. Така, между това го правя този лак. Като спиш, след като се събудиш, става за 2 секунди все още е нощ. И това става ден. Поне ме ми е така. Не знам ли при мен е лага или при Моджанки играта. Динър болно провеси играта. Сигурно се. Така, тук долу няма нищо. Добре. Да продължавам. Аз с къде идох? Там идох, нали? Да. Да. Добре. Его слънцето. Над хоризонта. Добре. Няма ли тук нещо като село? Това е много голяма равнина все пак. Ами не. Равнината наистина е гигантска. Малей! Holy shittles. Shittles, there's the rainbow. Fuck the rainbow. Have kids with rainbow. Die with rainbow. Ха! Добре, скачам нагоре направо. Така. Ще скачам ли? Ще скачам. Пълен. Паркур про. Демет. Паркур нуб. Добре. Това по стария начин. Ла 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 ла. Хайде. Качих ли се? Качих се. Добре. Тук. Това там е... Много кеф как изглеждат прасета. Б. Умре. Така, да видим. Тук нещо. Село, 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 село. Не пустиня, не е джунгла. Село. Няма село, нямам късмет. Thumbs up за аванса без никакъв лак. Fuck yeah. Добре. Сега, какво да правя? Какво да направя? Ще убия още малко пресета на кеф. Уоу, мати лага. Умри. И ти умри. И ти умри. Уоу, как ще летят така, бе? Много яко летят. Летящи прасета и овце. Тук има нещо като малка пещеричка. Но това Mountains... Опа, без искам сейвнах. Това е... Какъв байом? Това къде го пише байома? Пише ли го точно някъде байома? Или съм сляп, или не го пише. Да, не го пише. Все едно. Добре, тук е хубаво място. Там е помкин, които ще отида да взема. Малко почва ми лагва, ще го се не ми лагва, бе. Аз съм с тъпия компютър. Спокойно, бе. Така, направо ще ги обера тия. Мангалините. Умрете, бе, копелета. И ти, бе, копеле. Добре. Ти умри. Ти и ти умри. Ще започна да ги взимам тези оранжеви неща. Само как изглежда този текстър пак като си сложа. Се да дефолт май. Ще бъдат да кажем всичките. Да кажем. Това е пустиня, нали? Нали? Да, пустиня е добре. Ще видя тази пустиня, ако тук няма пирамида или село, речко идвам. Даже няма смисъл да играя. Сламп! Как си? Знаех, че има сламп. Уоу, 25 фокуса. Not bad. Така, шуркиновете забравих да ги взема още както идвах и взема един такъв кактус за късмет. Така. Да ги обера тия глупости. Това... Ау. Добре, ще я малко. Така. Добре. Тук дали има нещо?
къде? Дай ли една пирамида с капан свят на Майнкрафт? Не. Това не е тъпия свят. Омага, няма ли бе? Верно ли няма бе? Омофога. God damn it. Защо няма? Защо? Защо? Ау. Добре, сега. Мисля тук да спра с първи епизод. Дано ви е харесал. Колкото за 1,5 дена, за първи епизод, да, стигат. Там има гнусни същества, които умират. Хаха, умри бе, гнусняк. Така, и да. Много ви е харесало, абонирайте се ако искате, дайте лайк, комент. И да, аз бях Ваница. Чао!